На разходка, лодка, ей той, тук се играе голф, Монтабао, хубаво, и натам, голфче, мовче, tego и тариката. Това е рапъра Мишо Шамара, Ванко 1, 2 в 1 и Еминем. Тарикат, има си шапка на БМВ, мой си на тарикат. Санцучето с бъвчиците. Тарикат е той. Какво да правим? По мъжки си ходиме, разкарваме се, той си яде тук някакви шоколадчета. Риндер, спорт. Какво пиеш, Павлене? Я покажи какво пиеш. Ето му го. Това. Абе, нещо добро. На кафенце. Така е. Монтабао. Градче. Ама няма къде да се отива. Няма какво да се прави, няма къде да се разкара човек. Сиромашия. Всичко постело. Нема кьорово пиле. Не. Няма никой. Тъй няма какво да се прави. Вече станаваме за постригване. Големи коси, големи бради. Ще трябва тази седмица да отиваме на пострижки, на работи, да оправим косите, брадите, че ни чакат много весели дни. И най-вече ни чака празник в събота. Тук долу под дървцето, като песента, отдолу под врабата на Руслан Маринов. Кажи нещо този шоколад оригинален ли или не? Не знам. 90% ли? Колко там? Виж ти. Какво да видим? Виж, он излиза нагоре с скейтборд. Не можах да го снимам. Нищо. Обаира право нагоре с скейтборд. Изчезна, избега. Електрически. Хубаво местенце. Нали, Павле? Да. Тук може да си играеш голф. Какво дръвче тук отдоле. Седи човек. Масичка. Абе, чиста работа. Германия. Тук голфчета, мовчета. Цъкате си. Играете си. Там. Ето, тук е какво става. Кой сто се? Насекъде пейки, кошчета, цветя, дръвчета. Абе, има надолу още, ама нещо ме мързи да ходим. Да, работа. Чиста работа, хора. Чиста работа. Това е само за хора с... Такова, как беше, Павле? Че забравя. Пушим една цигара, тати. И отпрашваме. Ще има хора тук, разкарват се напред-назад с кучетата си. Ето кучето там. Сачо побегне по собствените си бързо-бързо по стопаните. Малко са агресивни, ама. Виж, ако има 5 пъти тази една съща дума, може да печелим.
Ей, каква е тази дума тук? Че удариш 5000 евро, а? Нема. Така пише. Ако Мило има е. 5 пъти тази дума. 5000 евро. Еми, какво правиме? Нема. Германията и нещо. Хубаво, чист въздух. Ай, Някой школа е. път. Малко се развали времето, ама била, че става работата. Облаците са малко по-така. Ама то така е в Германия. Един ден дъжд, един ден снег, после слънце 40 градуса. Така ли е, Павле? Да. От с камени ми снимаш. Да, че си пораснал, че си правим само ние двамата с тебе, тиктоци, че си правим. Вече старикат, пораснал си, трябва да си правиш такова. Тама повече сайтове, как се казваха, бе? Акаунти, работи на TikTok, на YouTube. Аз не правим вече от TikTok. Трябва да правиш. Трябва. Че правиш. Айде, Окадар, кой викат всичките, всеки втори в TikTok, в Facebook, Окадар. Да сме живи и здрави. Айде, чао.